Отсечката, която е част от изградения преди близо 30 години републикански път Петолъчката – Стралджа – Първенец, до сега се поддържаше само с частични кърпежи. Проектът за рехабилитация на пътния участък, лот 84 от републиканската пътна мрежа, беше подготвен преди няколко години, но за него не достигна европейско финансиране. През май, след среща на народния представител Волен Сидеров в Министерството на регионалното развитие и благоустройството, строителният министър Нанков пое ангажимент за извършване на основния ремонт в чертите на града. Пътя беше изключително тежко състояние. Нали, да не говорим за всички хилядите ремонти, които потърпяха нашите граждани по отношение на коли, на джанти, на гуми. Имаше предпоставка и за по-сериозни неща, което вече надявам се, че няма да има. Естествено, пътя е хубав, нов. Пожелание към нашите граждани, си го пазим, защото той така дава лицето на нашия град. Наистина е хубаво. Чудесно се чувствам, когато съм след хубаво свършена работа, с благодарността на местните хора, които разбрах, че са оценили това. Няма как да не се зарадват на... Това наричам политика на свършената работа, практическото занимание политика, защото напоследък сме свидетели на разни скандали, ама скандалите не водят до хубаво. А когато видиш нещо свършено, тогава можеш да кажеш, еми, не съм бил напразно народен представител. Стралджа придобива един нов облик, приятен за хората, които живеят тук в града, в общината, а и гостите на община Стралджа. Ремонтните работи и асфалтирането на участъка по улица Хемус, за което бяха вложени близо 900 000 лева, бяха извършени в рамките на 3 месеца от екипи на Трейс Ямбол.